Hello, hello! Здравейте, пичове! Аз съм Фенат и това е втори епизод в Браточките, където вече съм си намерил местенце. Така, намерил съм си местенце и имам предвид една огромна ливада, която не ще заравняваме, ще оправиме, ще осветиме, ще си направим легло и някакви такива неща, които се правят, нали, в началото, когато започнеш своето оцеляване. Виждате, че аз тук имам само Ender Pearl в инвентара общо взето. Така че само мислям да направя така един чест тук. Така да ги оставим перлите това. А, между другото, вижте, преди да започнем клипа, имам 5 лева. На спауна на сервера имаше рандом чест и пише за първия, който си намери 5 лева. И 5 лева, 5 лева и аз имам 5 лева. Така, направих си брадви за дървата. Тук ще ставим пароците, ама трябва да си направим някакъв сейф, смисъл да не ни ги откраднат. Дик, разбира се. Така, кирката ще ни е от голяма полза. Това не ми трябва. Какво прави това? Ара умири, бе. Ей! Ей, тук не мога да се прави много скоро. Така. И след като си поиграх с паяка, ще събереме първо малко трева. И съответно трябва да погледаме за овци. Ще направим табела да напишем, че това е място на Фенат, Фенат, Фенат. И... да. Не ми трябва да сега много дърво, тъй като аз няма да се занимавам да строя къща във втори епизод. Не ми прави секс, моля. Така. Работа с такова и с пръс луд, защото не обичам бялото или пък най-черното дърво. Не че съм против циганите. Просто не харесвам черно дърво. Един момент само да си оправя малко микрофона. Добре. Мисля, че е по-добре. Мисля, просто си го давах по-към моите уста. Цък, цък, цък. Така. Така, още малко. Всъщност ще трябва да слезем и до мината, евентуално, за да съберем малко кол. Казах мината, имам преди под земята. Защото аз нямам мина. Така, наблизко някой живееше, имаше една огромна ливада, на която всъщност беше осветена, обаче имаше в небето някакви стъкла, явно от развалена къща ли, нямам си и на идея, обаче да, просто предположение, че живее някой там. Така... И не знам дали след като сложа по-филтъра ще се чува клавиатурата ми. И понеже, как знаете, тя механична и може за това да се чува. Нямам никаква идея. Тук съм забрал да събера дървото. И за сега мисля, че този един стак ще ни свърши прекрасна работа. Ще отидем ето на там. Така, някъде. Ето виждам една овца. И това е готино. Между другото. Една вълна. То май ми трябваше три вълна, а не две. А! Не бе, не исках да скача върху тебе. Омага. Това пък си помисля, че е много готино. Искам да скачвам върху него, както иде. Сега, в смисъл, ще слагам и нова видеокарта, която ще ми позволи да снимам с шейдери. Не да игра, а да снимам, защото с тази мога да игра, но при снимането аз имам лак, клипа няма лак. Аз няма да правя нищо де-факто в играта, когато ми лаги. Освен да викам, о, лаг, о, шет. О, гадно. Е. Какво правите, бе, момчета? О, да, най-после намерих овце. Просто ще ги пребия, защото ги търсих с години. Не може ли просто те да дойдат при мене? Защо съдбата е нечестна? И овцете не искат да имам легло.
това се питам. Дори когато съм сам в сервера, не мога да спа и търпа нощта, защото нямаше овце. А, сега трябва да вървя 1000 блока, за да се прибера. Просто перфектно. И едно е ясно, хора. Вече ми си в къщата. А, след като тези кръвожадни овце изпиха моите сили, защото ги търсих с векове наред, а, сега може да позаравним малко. Пушаха да влизат хора. Мисля, той се добият не само... Още не съм се опознал с всички, между другото. Познавах само ESL. Сега ще ви кажа ESL. Awaked. Преди. Смисъл, не сме си говорили с него доста отдавна. Така. Освен здравей, чао. А... И като цяло нямах предвид сървъра. А, иначе другите не ги познавам, но нали, все пак надявам се да се опознаме с тях. Сега, тук ще махна гравела, защото е гаден и защото гравел не му трябва на никой. Освен за пътеки, разбира се, за пътеки е наистина готин, така че го изкопа и това отдолу. Без значение какво. Е така има предвид. Не знам кандидатурите дали са отворени. Че са хората. Под клипа не питаха дали кандидатурите са отворени. Така са ще видим какво ще кажат. Така видяхте, винаги са отворени. Добре. Но... Аз... Да, копирах описанието на вената. Мисъл... Там ги е нямало просто. Както виждате и тук слагаме каналите, нали? Отдолу. В момента не, нямам между другото повече граз, за да запълня. Така че за сега ще оставим така. Тук би трябвало е това да го изчиста и да сляза за кол. Обаче сега ще изпъна леглото. И да, наистина бих казал, че изглежда доста по-различно. Позанимавах се половин един час. Изчистих всичко. Натам за сега няма да ми трябва. Но по-натам ще бъде, нали, изчистено. И сега е време да си изпразна инвентара. Ще видя кое ми трябва и кое не. Така. Като за начало ще си взема стрели. Рана, мурковите не знам, не хилват, не дават много бучета и не ме кефат. Определено. Бих могъл да започна някаква стартер къща. Имам преди да започна, не направя в този епизод. Сега стана ден тъкмо, така че имаме доста време. Радва добре. Как искам да си представя дали тук би излежал гът. Ще направя квадратна между... Така. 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 1, 2, 3, 4. Ако не ста... Така. 4 тук. О, не трябваше тук. Добре, както идея. Така. Така отгоре можете да видите какво мисъл, какво
това стана поляната. Искам да кажа, че и да благодаря на хората, които изразиха мнение къде е по-добре да ми е къщата. Просто, нали, на хората, които казахте на спална и на хората, които казаха тук. Обаче, не знам, на спална някакси няма да имам това място за творене. Ако моите шитни, които строя, са творене. Така. Дали ще е по-добре? Ето тук. Да, май ще по-добре долу. Ай, както видяхте, мелодия там, като си писахме, може да погледнете каналите на хората, които са в сервера. И Facebook страницата на сервера. Така сега се замислих. Цък. Шлоп, шлоп. Просто някъде, където да си оставя нещата. Ето тук ще направим това. Самият вход. Излежи някаква яко хобит. Яко кейжо къщичка. С смисъл няколко големи прозорца, три големи прозорца. Там ще бъде вратата. Един, два, три, един, два, три. Та, така ли да бъде? Мисля, двоен прозорец да остане или троен. По-добре така. И... Ей, кон, не ми влизай в къщата, бе. Ще убия, бе. Излизай, мангал. Така. Малко не е обработено. Покрива се чудо, обаче, как да излежа. Дали да е? Така, така. Като купол. Абе, стига влиза, бе. Ей, ще прибия, бе. Айде, вече ям кон, в която съм... Конюят. Такива бутони няма, нали, фак. Чакай. Така само. Не знам защо правя декорацията преди дори къщата да е готова. Опа. Така. Сега ми трябва crafting table. Тук. Вратата ще изглежда да е най-добре да е симетрично. Оле, не мога да ходя за всеки път за crafting table до там. Слагам си една тук. И аз мислех, че няма да строя къща. Обаче нещо стана. Реших да построя. И сега не знам дали... Такова, дали изобщо става за нещо. 100% ще става, да поне няма да съм отвън. Така и отгоре слагаме ето такива. Тук това.
Дали да го... Не, не, не. В 1.8 не изглежда добре стъклата. Имам предвид глас пейновете. Така че... Дали да го оставя... И нещо не. И в момента е време да видим как ще бъде разположен покрива. И да видим дали всъщност имаме повече дърво. Не. Добре. Ще се опитам да направя с това, което имам. Пък ако не стане, ще трябва да спра клипа и да събирам дърво. Ми, какво да кажа? Събрахме дървце, мравце, ала бала. И за тези, които не са забелязали при малко като натиснах таб, смених синика, че не съм с главно на. Така че аз съм си това, няма какво да се плаща. Просто си мислех, че както YouTube канала вече ми е само фенат, така името трябва да ми е само фенат. А не, мисля, YouTube не знае как да си го направя само фенат. Обаче един пич ми помогна, в смисъл той не е българин, прави туториал видеа. Само да не дойде клипър, защото... Какво... А! Какво правите вие, господине? Не. Така. Виждате... А, да. Аз бях изключил клипа. Значи, виждате, че е такова. Че съм започнал покрива. Yes, уцелих. И се наложи да събирам дърво. Всъщност, в момента, в който почнах клипа и паднах от една такава ендер перла от гората. Ето тогава събрах дървото. Ето няма ми стигне стълбите, които съм направил, но аз имам дърво. Един стак събрах и брадвата ми е почти начупена вече. Така, искам да кажа нещо важно смисъл. Защо реших да играх Private сервера, а не на Survival? Както вие не вярвате, смисъл на Survival за 3 дни се развихме като луди. Вие казахте, че читваме, всъщност. Нихен беше буквално за 3 дни, защото клиповете бяха заснети за 3 дни, 4-5 епизода. И не знам вие защо така проявихте един вид, просто не вярвахте. Знам как се нарича проявихте неразбиране или дреме ми. Не знам как се казва. В смисъл има причин дреме, че не знам как се казва думата, не че това какво вие мислите. Защото мисля ми по какво вие мислите и какво е вашето мнение. И ако не беше така, наистина нямаше да правя нищо, което на мен не ми харесва. Да. Доста булшит, да казах. И така. Сега. Тук така. И тук просто правим ето така. Какво? Омага, махайте се. Сега да видим какво направих от другата страна. Така. Аз тук не съм доредил това, by the way. О! Стига. О, виж какво става тендермани, ужас.
просто... вода, някаква война сте. Вау, ужас, ужас, ужас. Не, не ме убивайте, моля ви, моля ви, моля ви. Yes, горе съм. Където гадният паяк няма... Тук не може да дойде. Както и тези гадости. Всъщност... също! Така, мен ще ми трябва доста... Не знам защо направих толкова малко, като... Нали, направих къщата по-различен начин. Няма проблем. Дърво е. Нелесно се намира, нали. Мога да се твърде много, защото не мога да сляза и да го направя като хората, ами трябва да търпя. Ето тези ендермани. Изобщо не е фънка. Каква беше грешно поставен блок? Така, така. Так. Така, така. Не сечете горите, хора. Обаче, какво да правя, то дървото не стига ли, не стига. Налага се, какво да се прави. Така, тук ще има прозорци горе. А сега ще се качим на покрива. За да го оправим. Мисля, за да сложим вече финалните неща. Които са, да кажем, decoration. Тук, ако има голстон, щях да направя някаква лампа. Такава год. Обаче нямам. Така че, лампа няма да има. Име. Ще сложим някакво слабче. Всъщност това е за отстрани. А, ето ни слаб за тук. И пък. Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе. Така. Е така. Мисля, че клипчето стана доста дългишко. И къщата не е завършена, както казах, че няма да завършваме в този клип, но... Ако така се измисля някакви други неща по нея, ще ги покажа 100% в следващия клип. Вие сами ще ги видите. Общо взето, благодаря на хората, които изгледаха епизода до края. Защото наистина беше доста дълъг епизод и се постарах. Да. И аз бях Фенат. Чао от мен. Оп, оп, оп. И здравейте, хора. Така, това не беше края на клипа. В момента искам да ви покажа какво стана с къщата. И да изразите вашето мнение в коментарите дали ви кефи, защото я промених доста. Тъй като първият вариант не ми хареса особено. Така, това е къщата, която е декорирана и с променен дизайн. Отне ми около още половин час да я направя и мисля, че вече наистина стана готина. Така, това е разположението отвътре. Тук съм си сложил 5 лева. Виждате. И общо взето, напишете дали ви кефи къщата и дали да и правя някакви промени.
И да, това беше от мен и до следващия клип.